Преди 152 години, на този ден, въжето прекъсна един славен живот. Живота на човека, събудил духа на поробения ни народ. И до сега, на този ден, дори слънце де грее. То е забато и мраз свива сърцето на майка България. Защото преди 152 години тя загуби своя апостол, единствен, незаменим и всеотдаен син Васил Левски. Събрала ни е почит, признателност и възхищение пред този гражданин не само на България, но и на света. Докато съществува българско име и българска реч, тези чувства ще са живи в съзнанието ни, в народната душа. Никола Обретенов пише: той умря, за да остане безсмъртен в народната ни история. Неговите идеи бяха вече пуснали корени сред народните маси. Априлското въстание донесе свободата на България. Нему равен друг нямаше. Той бе въплъщение на пламенна любов към народа и саможертвена и безкористна деятелност. За апостола всяко българско сърце е люлка. Левски беше и остава най-невероятната, най-необяснимата рожба на българската земя. Девет годин той скита се бездомен, без сън, без покой, под вънкашност чужда и под име ново и сърце порасло и за кръст готово. И носеше съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една ближна обща веселба, часът на която беше неизвестен. Изпитваше кой е сърцат, сиреч честен, участие да вземе в подвига свят. Всеки един слушател беше му и брат. И всякоя възраст, класа, пол, занятие взимаше участие в това предприятие. Богатият с парите, сиромахът с трудът, момите си глата, учени с умът. А той, гладен, гол, бос, лишен от имота, за да е полезен, дал си бе живота.